Господин Костадинов, за декларация, заповядайте. Господин Председател, полско-еврейският юрист Рафаел Лемкин за първи път представя през 1944 година думата геноцид в своята книга «Правилото на оста в окупирана Европа». Под геноцид той има предвид унищожаването на нация или етническа група. Тази нова дума, измислена от автора тогава, е направена от древногръцката дума генос, което означава раса, племе, и латинската циде, което означава убиване. Неуморните усилия на Рафаел Лемкин в крайна сметка да привлече подкрепата на национални делегации и влиятелни лидери в целия свят дадоха резултат и на 9 декември 1948 година Организацията на Обединените нации одобрява Конвенцията за предотвратяване и наказване на геноцида, където се дава и легална юридическа обосновка на термина геноцид. 24 април 1915 година е най-мрачната дата не само за арменците по света, но и за човечеството, защото това е началото на първия геноцид през 20 век в такива огромни мащаби. Геноцидът над арменците е не само трагедия за тях, но и престъпление със световни измерения срещу цивилизацията и човечеството. Това е началото на процеса по заличаване на християнството в пределите на тогавашната Османска империя преди 100 години, в който процес са убити не само 1,5 милиона арменци, убити са още 500 хиляди асирийци, или известни още като айсури, 350 хиляди понтийски гърци, 50 хиляди българи в източна Тракия и 30 хиляди халдейци, 20 хиляди езиди и още други по-незначителни малцинства в Близкия изток. Геноцидът започва с ареста на 235 арменски интелектуалци в Цариград и за една година достига до 1,5 милиона избити и депортирани арменци. Днес, 108 години по-късно, арменците и световната общност, 34 правителства по света, като правителствата на Аржентина, Бразилия, Ватикана, Франция, Русия, Съединените американски щати, Мексико, Италия, Канада, Германия, Европейския парламент, Организацията на Обединените нации, Съвета на Европа, еврейски организации в Германия, САЩ и много други, почитат жертвите на този геноцид. През 2004 година Канада първа приема и прилага закон, според който отричането на арменския геноцид е наказуемо. На 12 октомври 2006 година френският парламент приема закон за криминализиране отричането на арменския геноцид, според който всеки отричащ съществуването му подлежи на лишаване от свобода, по подобие на отричането на Холокост. Турция все още отказва да го признае и да се разкая за стореното. Българският парламент, за съжаление, също се опита да го неглижира през 2015 година, когато беше приета една декларация, в която не беше използвано определението геноцид, а масово изтребление. Отпадна и позоваването в тази декларация на някои международни конвенции на ООН от 1948 година и 1995 година, в които се осъжда геноцида на арменците. След приемането на решението, парламента почете с едноминутно мълчание тогава арменските жертви. За съжаление, присъстващите в залата тогава депутати на ДПС я напуснаха. С декларацията си парламента определи 24 април за ден на възпоменание на жертвите. Подобна резолюция през 2008 година, за съжаление, обаче в Общинския съвет на София не беше гласувана. За разлика от това обаче Общински съвети на Варна, Пловдив, Бургас, Русе, Стара Загора, Добрич, Шумен, Видин, Пазарджик, Силистра и други признаха официално арменския геноцид. Арменски геноцид, извършен от младотурското правителство на Османската империя, остави за една нощ стотици хиляди деца, лишени от семейства и домове. Всички корени жители на Западна Армения бяха депортирани на юг в безжизнената сирийска пустиня Дерзор, където повечето от тях бяха убити в концентрационни лагери. Много от тях намериха спасение в мисионерски приюти, като най-големият бежански център в света беше създаден в Гюмри, тогава наречен Александропол. През 1919 година в този първи по рода си световен град на сираците бяха приютени повече от 31 000 деца без родители. Една част от арменците бяха приети през 1915 година като бежанци от българската държава, други се заселват след първите кланета през 1895 година. Българите и арменците са братски народи от столетия. Мога да спомена националните герои на Армения и България, които са генералите Каракин Наждех и Антраник Озанян, които в ранните етапи на Първата световна война командват първи арменски доброволчески батальон срещу Османската империя. Те също така сътрудничат в борбата за освобождение на Тракия и Македония по време на Балканските войни, като в последствие Антраник Озанян получава най-високото държавно отличие Златен кръст за храброст. Днес неговата къща и паметник се намират в центъра на квартал Галата, Варна. 108 години по-късно, за съжаление, сме свидетели на опити за повторение на геноцида, само че този път над коренното арменско население в Карабах.
Както Западна Армения е днешна Източна Турция, така и Карабах е историческа родина на арменците и става част от Армения през 4 век преди новата ера, преди повече от 2400 години. Арцах никога не е бил независима, никога не е бил част от независим Азербайджан и винаги е имал почти изключително арменско население, бил е част от Армения от хиляди години или е бил отделна арменска държава в историята. Той е част от ареала на първоначалния етногенезис на арменците. Геноцидът обаче е съпровожен от още нещо. Той е съпровожен с етноцид или изтребление на културата. През дългата си история арменския народ е създал десетки хиляди ръкописи, построил паметници, училища, църкви. Те са били унищожавани във времето от различни завоеватели, но в края на 19-ти и началото на 20 век младотурското управление има желание да не остави дори и писмени свидетелства за наличието на арменски народ. Съвременната турска историография, впрочем, излага и обосновава позицията, че Армения е само географско име на място в източен Анадол, че паметниците на културата там са наричани неправилно арменски и че всъщност са създадени от турците. Турски произход се приписва дори на много фигури от арменската култура, включително създателя на арменската азбука Месроп Маштоц, Григорий Просветител или Комитъс. Впрочем, в това отношение има и други парадокси. Според някои от водещи турски историци, примерно да кажем, Омир всъщност се е казал Омур и е бил създател на един голям турски епос, наречен Илиада. Но това е друга тема. Наим Бей, който е бил секретар на комитета за депортиране на Алепо, цитира в мемуарите си копия без дата от заповедта на Талат Паша, един от триумвирата, управляващ Османската империя по това време, изпратена до комитета за депортиране на арменци в Алепо, в която се посочва, че трябва да се унищожи всичко, което напомня за съществуването на арменската цивилизация. Препоръчително е, каза той, да се опитаме по всякакъв възможен начин да унищожим самото име Армения. През годините думата Армения последователно е изтрита от всички турски карти, от страниците на справочници и пътеводители. Този етноцид, за съжаление, продължава днес в Нахичеван и в Карабах. Азерското правителство в момента дори преименува всяка улица в завзетите села и градове, унищожава каменни кръстове, хачкари, гори книги и унищожава арменски църкви. Единственото успокоение за днешните поколения е канонизирането на 1,5 милиона арменци през 2015 година. На възпоменанията за 100 годишната от геноцида над арменците, върховният католикос осъществи този ритуал пред много гости от Армения и чужбина, включително и пред представители на Българската православна църква, русинския митрополит Наум. От името на Българската православна църква владиката поднесе в дар на патриарха Рекин II икона с ръкотворния образ на Исус Христос. Канонизацията беше извършена на събирателен принцип, без да се посочват конкретни имена и фамилии на пострадали. По време на ритуала беше осветена иконата на страдалците, която от този момент насам присъства във всяка арменска църква по света. От сега нататък, 24 април, се отбелязва сред арменците като Ден на мъчениците. Бог да прости мъчениците на Армения и на Христовата вяра. Благодаря ви.